Сериозно ли? Аз не ти говоря. Бясна съм ти. О, не, нима. Аз ще погълна това нещо. Има вкус на цветя. Добре, това малко нещо сега е от банда. Ей, искам да го науча да обикаля в кръг. Да. Преди да легне. Да. Това е любимият ми урок. Грабвай бебето бързо! Сигурно се питате как Штъркел, момиче и бебе са попаднали в такова положение. Ще се върнем назад, от началото на историята. Джуниор, знаеш ли защо направих офиса си от стъкло, въпреки че птиците не виждат стъклото? Не знам. За власт. Отказвам се от бебетата и се ориентирам към доставките. Новите ни телефони! Супер много. От понеделник всичко е твое, ако не направиш издънка. Тази година Сираче тюлип. Джуниор, спри до тюлип. Сираче е тъжно. Това са път-пътък, емо и пиле. Те не летят. Помага ни да изживеем мечтата. Ще е страхотно, момчета! една страхотна изненада. Тюлип, оп, какво е това? Това е бебе! Едно невероятно приключение. Штъркелите вече не носят бебета. Ако това бебе намери родителите си, може и аз да намеря моите. Знам, че ще ги намериш. Мислиш ли? Сигурен съм. От създателите на Лего филмът и весели крачета. Носим бебенце! Ако някой разбере за това, аз съм бита карта. Пудра? Бебешка пудра? Виждал ли си една червенокоска и Штъркел? Не знам за какво говориш. Видях двама с това описание онзи ден. Не, няма да съм ти приятел. Прощавай, грешно те разбрах. Ще съсипем целия покрив ли? Трябва да сложим парзалка в комина. Штуркелите ще ми донесат братче. Съгласен съм. Татко е супер, мама е зла. Чухте. И майките също са супер. Остави веднага бебето. Штъркели. Влюбен ли си? Аз съм влюбен. Ами ти? И аз съм влюбен. Съгласен. Скоро в кината от Александра Филмс.